Много свеж, хубав въздух е тук. Ах, страхотно! Направо те изпълва целия. Чест хубав въздух, планински. Водата така доста е ровела от последния дъжд. Много, много. Сладки сладури. Ате, хапайте си. Мамите, мамите с малките конченца. Колко са милички. Кръчка тук. Кеф! Голяма природа. Супер кеф! Здравейте, на черковната пътечката съм, готинката, страничката. О, да. И сега с малко ще се спускам, днеска е прекрасно времето. О, да. И започва кефа. О, е! Готско, бейби! Уу!
А, готино беше, този камък, дето го прескочих. Е! Продължаваме. Тук големи води са тека, бе. Бая изровено. Жестоко, беби! А, много изровено тук е станало. И води са текли тук, не знам. Ама не е като последния път. Забели само тия скали. Скалички хубави. Яко. И много роля на тази вода. Ааа, голямо. Голямо нещо е било. Лечи се. И... аз съм от моя пълно скиф тук на финала. Лю!
Някой бута колело, и някой бута колело, и някой бута колело! Да, малко се нацепа в големия камък. Многокамъчно раздръкване към Чинтулово. О, да! Мале, мале, започва се, бейби!
Това е много екстремничко и технично. Много камъна, много нещо тук има. Ау, как ме хвана пиклонче с будил. Айде, бе, иди към Чинтулово! Йоу! Ха-ха! А, върхът е тук, бе! Маля-маля! Много камъна, много нещо. Бре! Жесток! А, върха! Голям кеф! А, обаче много държат тия нови гуми. На V, ендуро гумите на V. HPLO, да. Атак, HPL. Бале, не ли какво става тук?
Много държат, браво! Браво са! Е, може да хочу да мина. Карай, айде от тук. Хубаво скокче, да! О, да! Уу! Мале! Много камънак! Много нещо! Ах, не трябваше там да не дам. Майко, на кого съм дак? Ебати! Тъй като се загледа, щупчо тъйши. Йоу! Хе-хе!
Лудница, бейби. Аз откачените гуми, дето съм се взял. Много яки. За сега това е от мен. Бъдете здрави и всичко най-добро.